бюджета, който считам, че ще ни обезпечи тази средносрочна цел, която си поставили, ще започнем с един бюджет около 300-350 хиляди лева, като в зависимост от възможностите и целите, той се увеличава всяка една година, като аз считам, че за да се борим в първата тройка на Суперлигата ни трябва бюджет около половин милион лева, който ще достигнем след една-две години с оглед на привличането на по-класни състезатели. Общината ще има ангажимент по отношение на този бюджет с около 200-250 хиляди годишно. Останалите ще бъдат събирани от спонсори, като основните спонсори ще бъдат Лакрима, Екомес, МИО, Строймонтаж, Екохидро, Сигма, Строеторибусен транспорт, Спорт депо. Те са по-големи, те ще има по-малки суми.